как да получи жълт картон. Центрирането на Майкон. Удар с глава. От попадение с задна ножица. Превъзходно изпълнение на Кристиан Макун, който се възползва от асистенцията на Алекс Колев. Невероятен гол на вратата на Арда в 73-та минута. Още едно заучено изпълнение. Още една стандартна ситуация, която води до гол във вратата на противника, след като Левски показа невероятна ефективност при подобни ситуации. Още веднъж продължена топка от страна на Алекс Колев. Пратя точно там, където бе Кристиан Макун и венецуелеца, след като дебютира срещу ЦСКА 1948, изигра първия си матч като титуляр срещу Славия. Сега при третия си двобой с синята фанелка вкарва и първия си гол. Завидно майсторство от защитника, който с много акробатично изпълнение успя да отбележи. Да, може би не се получи най-добрия удар с глава на Алекс Колев. Той обаче направи възможно най-добрата асистенция